Здравейте! Елостис тука. Виждате, аз съм в един нов сървър. Всъщност, този сървър, вие видяхте онзи клип, където играх Kit PvP. Сега ще покажем какво има в сървъра. Абсолютно всичко. Тези табелки, ако искате да ги прочетете, давайте сега. Аз ще мълча. И да, смятам, че видях какво трябваше. Но ето го IP-то, ако искате да се го запишете в момента, дай ще приближа. Изпрете на пауза. Така. Тук има разнообразие от светове. Има и още един нов, който е нещо като минигеймс. Ето виждате в чата Skywars. Още не съм влиял, защото нямате един играч в сървъра. Но с ваша помощ ще съберем повече хора в този сървър. Да, в момента се лигава, доколкото разбирате, но както да е. Това е минигеймс. Тук е Skyblock. Не виждате Sky по-долу в чата, ако искате да се го запишете. Това тук е Kit PvP-то, което е доста забавно. Аз сега само показвам така, иначе после ще влезем. Ау! Сега ми взима. Добре. Първо ще отидем в PvP Survival. И това е спауна. Ето го всичко това. Това тук има free item, само че табелките ги няма, но ще се върнат. Тук се правят евентите. Аз нямам нищо в честа. Виждате, доста интересен спаун. Кое това? Правилата тук можете да дойдете и си ги прочетете. Или просто аз да дойда и да ви го покажа. Така, първото правило, както във всички сървъри, не псувайте. Второто, не ползвайте хакове. Но това правило за повечето българи все едно казват ползвайте хакове. Така че ако искате някакъв обрат, напишете тук ползвайте хакове и те няма да ползват. Не, просто спом. Не знам. Така. Не искайте предмети ранкове от админите. Не ги искайте от тук. Не крадете. Така, това е за грифарите. При нарушение вие ще бъдете наказани с мют, жел, кик и най-лошото бан. Но на някой, който им е мръзнал сървъра, могат просто да си напишат няколко псовни и да ги банят от сървъра. Много съм весел, мисля, че го разбирате. Тук не знам какво има, няма табелки. Весел съм. Това тук е максимум 12 левел. Това тук е максимум 30 левел. И да продължим с останалото. Да напишем спаун. Няма никой друг. Да отидем в Creative, дори аз не съм го видял. За да се вземете плот, пишете плот ми ауто. После пишете плот ми хом. Това е пак също. За повече информация, плот ми help. Мисля, да. И виждате, това са плотовете. Не виждам никой. Дори на минимал. Така. Страшно е. Служите направо се е зловещо. Не, ще гледам сега. Този сървър е готин. Аз само в него играя. И на вас ви го препоръчвам. Лекарят доктор Ривайн ви го препоръчва да играете в този сървър и ще се излекувате от всички беди. Това е Kit PvP-то, но ако вляза, ще я излиям от сървъра, защото няма друг начин, с команди не може да се излезе. Затова просто се опитам така да ви го покажа.
Абе, аре бе, ако трябваше прекъсна видеото после, за да не ми гледате първата, не ви трябва. Видите отстрани пише Kit Battle. Аз съм го обяснявал. Но пак ще го обясня. Това Next Level, преди мислех, че е моето ниво, което съм качил, но това Next Level е нещо като XP-то, което ви остава да качите до следващия ранг. Виждате, аз сега съм ранг Survivor. Следващия ранг ме е доста любопитно какъв ще е. Токените ми са 91. Смъртните случаи с баба ми, не, са 91. И килстриковите са 0, защото не съм събил. Явно като свърша видеото се събия се и този. Така. Това тук е Kit Battle информацията. Аз не я прочетох, но го разбрах и без да чета. Това тук е вашите китове, които сте закупили от шопа, който е ето този Емералд. Виждате, всеки кит, който сте закупили, изчезва от шопа и ви се премества в честа. Това е да си подобрявате китовете. Един кит може да се подобри само един път, не знам. Това ми се струва леко тъпо. Да не обиждам сървъра. Поне ще е хубаво да се апгрейдва максимум 5 пъти. Но като и да е. Така е направено. Добро е. Добро е. Така. Това тук е звездата е апгрейдвате. А понякога е тук, виждате долу къде съм преместил. Е тук. Долу в екшън бара ми. Когато тук понякога се появява един Ender Chest, говоря ви за долу, там където са тези честа, емералдата и така. В края ви се появява един Ender Chest, това е нещо като кит подарък, без да го купувате. Натискате върху Ender Chest така, само че ще го покажа с другия бутон, така. И натискате тук и кита ви идва ето тук, при вашите китове. Аз сега съм спечелил на късмет този кит. Този кит, нинджата си го купих, останалите съм си ги купил само този, Снейл, Фишермен и Вампир. Вампира аз играя само с него, много е готин. Препоръчвам ви го и на вас да играете с него, но има и много по-хубави ранкове. Да, сега трябва да изля от сървъра, затова ще прекъсвам видеото. Върнах се. Не може да се излиза от тук, освен ако не излезете от сървъра и въпускай тук, след като сте били там. Това е нещо като мини инфо. Сега пак ще ми взима демидж. Там е някакъв. Хакер е! Ще го мисли. Това тук е скайблока. Виждате къде ви спамва. На много готино място. Тук явно са скайблок евентите. Виждате колко готино място във въздуха. Направо ако паднете. Не знам. Чакай да прочетам обекти. Евент понеделник от 17 часа. Евент отново. Скайблок евент. Скайблок евент. Скайблок. Залетете във вашия скайблок. Пишете Исланд. След това мисля, че трябва да напишете Исхоме. Мисля, не знам. Да, Исхом. Аз въобще не съм играл на скайблока. Оцелявам само в PvP Survival. Не смятам да ви показвам къщата ми. Лошо е. И последното, което остана е Minigames. Там има само една мини игра. Но ще има и още! Не се разочаровайте от сървъра, ще има още. Добре, явно има още. Които аз не съм знал, че има. Това е едната мини игра, това е Block Hunt, което накратко Hide and Seek. Party Games, това е много готино, тук са някакви много готини игри. Пък ако искате да напуснете играта, MP Leaf. Само да кажа, ако дори да ви спални ето тук,
трябва да напишете пак MPD, защото ще ви викне за играта, направо ще ме телепортни в нея. Тук това Survival Games още няма, но ще има. Общо това беше за сървъра. Затова елате в този сървър, виждате в началото ви пише добре дошли, аз наистина съм добре дошъл. Прочетох тези табелки. Наистина влезте в този сървър. Влезте, моля ви, влезте, моля ви. Така, ще ви е доста забавно, повикайте приятели, да забавлявате в този сървър. Не забравяйте, че ако се застои сървъра, ще има поредица, така че надявайте се още. А за League of Legends не знам дали ще снимам, но както и да е, така снимам на Minecraft в момента. Факайте League of Legends, съжалявам за тези, които я обичат. Играя малко на нея. Благодаря, че гледахте. IP-то ще бъде в описанието. Goodbye!